Здравейте, първо искам да благодаря на организаторите, че ме поканиха въпреки напредналата ми възраст за аудиторията. И така приветствам такива мероприятия, строго технически, с топик, млади хора, съвсем различни от събитията в Шератон и в Хилтън. И много се радвам, че и аз мога да кажа няколко думи по въпроси, които са ми интересни. С Cybersecurity се занимавам още откакто фуднахме BTK преди много години с Дако, преди 15 години. Но в течение на времето големите корпорации на прихванаха и сега няма отърване от тях. Понякога път се само като хоби се занимавам с тези неща. Работя за голяма американска компания. Директор сигурно съм там. Преподавам във военна академия, която се е записал тази година за киберсигурност магистратурата, ще се сблъска с мене. Аз преподавам там два предмета. Преди това съм преподавал външно разузнаване и така нататък. Горе-долу с IT се занимавам от 1988 година. Работил съм в фирми като Комсофт, Платона, Скилфок, естествено приятели и така нататък. Общо взето, но никога не съм бил deep developer, просто не стана за това нещо. Опитах се като Oracle developer, също не мога. И винаги в по-практичната менеджмент част, ръководител проекти, този проект, който в NABU хакнаха е моят дело. Работил съм винаги с колеги, които са, как да го кажа, не искам нали, да казвам така, да ги прихвалям, но топ в своята област. Някои от тях вече работят в Google, други се основаха компании. Конкретно за... Това е, повече няма да се хвалям. Конкретно за лекцията, наистина ми костваше дълго време да обмисля какво да кажа, тъй като виждах, че топика е малко в SEO оптимизация и application и така нататък. Моите интереси в Darknet и в тази област, свързана с DeepNet и така нататък, са в друга и професионална и като хобби част. И дълго-дълго се колебах. Тук съм засегнал няколко проблема и ще се радвам, както и колегата преди мене с Android Application, да има някаква връзка между... Ще ви задавам някакви пъти въпроси. Ако може дали да се получи нещо като викторина, не като някаква лекция, която тук някакъв всичичко, който се е справил, ви говори нещо. Това е общо взето. Предполагам всички са влизали в Darknet тук, както гледам експириенса на момчетата и на момичетата. Първо, защо е да откриеш бяло в Darknet? С това понятие почнах моята презентация да я мисля в това, кои са лошите страни. Обаче, като съм почитател на филма Луцифер, виждам, че много по-лоши качества има в филма, нали, в хората, отколкото в самия истински дявол. Нали. И така че ще се помъча с тази лекция да разясня общо взето хубавите, лошите страни. Ще ви питам как може да се оптимизира, да се направи SEO в Darknet на някакъв сайт, HTML или едно и HTML. И горе-долу да разясня тези понятия, които се, както в Вселената, не се виждат около 96%. Вие виждате само около, да кажем, 15-16% от истинския интернет. И в крайна сметка, тъй като в и научните среди, и в професионалните не са много ясни някои понятия, съм се опитал тук да ги представя и следващата лекция до година ще
нали, малко в по-техникал насочен смисъл да видим един възел как се държи, като го правим нещо. Или реле, или там както сте го наричат. Добре, сега. Какво е Darknet? Какво е това? Как работи? Какво е това понятие? Как работи? Кои са основните компоненти? За какво се ползва? Нали, какъв инструмент, какъв тул, апликейшн ли е, някакъв софтуер, специален ли е, база данни или какво е. Така, това е кратко резюме в моята презентация. Общо за това как се разглеждат самите постулати и самите определения и така нататък. Няма да се спирам подробно на това. Така, какво е Darknet? Някой има ли идея? Да. Спокойно. Не. Кажете. Какво мислите? Darknet може. Малко по-високо, ако може. Darknet може от тези сайтове, които не се ратифицирани, каквито и да е там САЩ, независимо дали са вторни или да е не. Едно. После? Които да има информация на тях, която може да се помогне реално. Две. Трето. Има три. Още няколко неща има. Това може да включва и търговия на също нелегално. Като сайт, като базар, като OLX, Mac и така нататък. Обаче има още няколко неща. Ти е допълнителен софтуер, за да се вържиш. Не, не. Какво представлява като осъзнанието ви? Това за Тора по-нататък. Сега, ако почнем, тук са някакви официални определения, за да може, нали, да сме и официални. Официално представя нещата. Колекция от мрежи и технологии, използвана за определяне за споделяне на цифрово съдържание. Darknet не е физическа различна мрежа спрямо от нормалния интернет, а предавател на протоколи, като работят в рамките на съществуващите мрежи. Това е интернет библията и по-надолу, нали, разни учени тук от MIT казват, че се използват специфични протоколи, специфични подмрежи, децентрализирана архитектура тип и ептопер, което е това е най-важно, и последно криптирани риски, криптирани масиви от информация. В крайна сметка колегата, който беше преди мен, който има същото фамилно име като мен, казва правилни неща, но има и няколко други обекти, които влизат в този така наречен Darknet. Това са абсолютно недефинирани структури от информация, каквито повечето има на вашите хард дискове и на моя. Публична, научна информация, медицинска, форми и какво ли не. Али? Която част от нея е криптирана, част от нея не е криптирана, част от нея се вижда, част от нея не се вижда в публичното пространство и търсачката. Има специална засекретена информация с високо криптиране на ключовете от 1024-2056 отгоре и повече. И една много специална информация, която се пази по-нататък на края на лекцията, ще видите къде, която формира Darknet. Общо взето, това всичкото, което го изговорихме, е това. Това е понятието. Тоест, няма еднозначен отговор. Нали? Как? Защо са казали тези господа така? Нататък ще видим. Част от тях са изследователи в момента на Darknet. Така. Спускане в бездната. В момента, до вчера, активни 1,7 милиарда сайта, 3,4 милиарда души използват интернет, видимия, 2 милиона използват Darknet до днес на обед. Даже мога и сега да погледна колко са. 1,7 милиарда е регистрирани официални домейна до вчерашна дата. Вече имаме 7 зетабайта дигитална информация в видимия интернет. Google в момента индексира 16% от тази видима информация. Общо взето се правят около 3 милиарда единични уникални търсения на ден.
На ден се подвържат около 2,5 милиарда мегабайта информация. С Google общо зато виждаме 0,03% от информацията в цялото интернет пространство. Тук това малко репликира към Big Data, защото си играх да, тъй като пътувах, за да дойда тук, се играх да видя един Boeing горе-долу колко информация генерира полет от Мюнхен до София или от Франкфурт до София, горе-долу едно и също. Общо взето около 7 до 8 терабайта информация. Всеки ден тази компания прави 28683 полета. Само тази компания. Смятате по 6 терабайта бреко колко генерира на ден. А имаме 2386 авиокомпании. Нали, къде се съхранява тази информация, какво се прави, кой има достъп до нея. И това е само от един самолет, който, чието данни са строго специфични. И да кажем 96% от тях са криптирани по специфичен начин, с специфични протоколи и се пази на специфичен, по специфичен начин. Не в една SQL база данни или в Oracle, а в съвсем други. Авиоиндустрията. Да не говорим за SCADA индустрията и така нататък. Така. Спускаме в бездната, продължаваме нататък. Point-to-point мрежи. С тях се сблъсках още в младежките си години, когато чатих на IRC сървъри. И тогава воювахме, дали, търсихме си гаджета и така нататък, търсихме и конфиденциалност, което общо взето беше смехотворно по това време. Обаче се беше намесил един софтуер, FreeBSD Unix, който пък очудващо имаше малко криптиране, не само PHP. И тъй като тогава имах приятели в тогава се казваше CSBOT, не GDBOT, те нямаше по никакъв начин как да прихващат трафика с никакви устройства. Така се научих да работя на този FreeBSD и на този BitHix клиент, обаче всеки чул за 3 месеца. Така че ние имахме точно тези идеи. Тогава не знаехме на point-to-point мрежи, нямаше Cisco академии, почти Cisco рутери не бяхме виждали. Но все пак използвахме ресурсите до някъде. Darknet, интернет под мрежа, използваща специфични протоколи, които се интегрират на първо място с функции за анонимизация и това са това е някаква екосистема от такива подмени. Естествено, винаги трябва да мислим в цялото това пространство, че анонимност или хиденикови какво ли не, не може да ви да ви даде такава повелителност, каквато ви искате. Много прости примери. Френската полиция, когато тук станаха атентатите, директно арестува няколко от Tor сървъра и възила. После 68 от целите тези носители на Dark мрежите изчезнаха. Не се знае какво стана с тях. По принцип аз знам какво се случи, но просто изчезнах. Няма. Никой не можа да ги открие къде са. Така че много трябва да внимаваме, когато искаме да се правим на някакви, да се криеме, точно какво правиме и че анонимността в Darknet е различна от поверителност. Точно заради горните съждения, които съм написал. Така. Какви компоненти отделя с колегите си говорихме? Значи имаме някакъв интернет, знаете, как е измислен интернета. Между другото, знаете ли, че тези хора, които знаете ли за какво е измислен интернет и армия? Да, доброволка. Точно така. Знаете ли, че част от този екип, от 60, там те са 68 човека, част от този екип разработва Darknet малко след това. Знаете ли защо? Имате ли идея? И е много близко връзка. Не,
Не, грешка. Комуникация на разговарянето. Точно така, но защо? Примерно, пада една ядрена ракета тук в София, в центъра. Ще имат ли комуникация? Абсурд. Не, няма да имат. Информацията ще изчезне, клетки ще паднат, всичко заради електромагнитния импулс, вълните и така нататък, който се занимава с военно дело, знае. Но част от тази информация трябва да остане някъде криптирана и да може да се възстанови. Darknet, в смисъл, той тогава не се казва Darknet, е измислен точно за това. При една тотална война, т.е. ядрена или унищожение на голям част от информацията, да има някъде складирана някаква информация, важна, университетска, медицинска, каква ли не, пеймент и така нататък, за да може после да се възстанови по някакъв начин, да не може да се разбие от чуждите вражески сили и така нататък. Това е била замисъл на интернет, обаче с www става вече чисто комерциален продукт. Да? Обаче даркнета си се остава на база на сървъри в университетите, сървъри в медицинските институти, да кажем, ЦЕРН и така нататък. Сега, тук виждате едно понятие Deep Web и Dark Web. Има ли разлика между тях? Как, щом сте се интересували? Съвсем спокойно. Няма да кажете нещо глупо. Deep Web е по-голямата част. Точно така ми се прави. Тя са за комерциална цел. Да. Единствено да се прикриете на трафик между Dark Web и Deep Web. Това е по-нататък. И това му е функцията, но там е набухана цялата информация, както си набухваме ние в някакъв дед диск всичко. Всичко е набухано там. И много важно, в Deepnet-а няма, може да намерите и некриптирана информация. Как се стига до Deepnet? Примерно. И какво ли не още. Тоест, но вие може да видите без някакви специални ключове, без да знаете точно стринга на предионион, нали, за него стане време, share. Сървърите, без да имате покана от някакви форуми, да влезете някъде си други, както в Silk Road и така нататък. Тоест, там е всякаква информация, всяка. Point to point, това е, аз съм го разгледал по-нататък какво е, като част от дадената. И стигаме до, това са, тези тук са отделни части, тези са отделни части, подчасти на Darknet и Deep Web. Тоест, Deep Web прихваща всичко това като масив от данни. Имате ли представа горе-долу колко е голям Deep Web? Щом се занимавате с SEO повечето, би трябвало да знаете. Или би трябвало да сте чували. Така, според вас, колко пъти е по-голям Deep Web от интернет? Числа? Тук става въпрос за зетабайти. Това означава едно число с 7 отгоре. Не. Много повече, много повече нули. Някъде около 800 милиона пъти. Не съм го смятал, защото просто ми загрява Елена с нощи. Обаче над 800 милиона пъти Deep Web е по-голям от интернет. Тоест вие оперирате в една много малка, тоест хората, които се занимават с SEO, с Web Design и така нататък, оперират в 0,003% от интернет пространството. Смятайте колко незначително е това спрямо другите неща. Спрямо другата информация, която съществува. Добре, как функционира? Много ще ми е интересно. Много лесен отговор може да ми дадете, ако сте хора, които се занимават с добив на биткоини. Но още взето двете централни технологии, които са използвани от онзи екип там, в ARPANET, с шифроване и използване на релета, възли, модове и какво ли не. Сега няма се спира подробно на това как е устроен Darknet, защото ще отидат 5-6 часа сигурно. Дал съм една картинка и тук съм се поиграл доста
да се рисувам на визио. Който се заинтересува, може да е свалил от, предполагам, ще има качена на уебсайта, за да види как общо взето тече информацията от някакъв ваш девайс, по какъв начин към уебсайтовете и през какви видени entry нодове и така нататък има. Не мисля, че тук има някакви специални въпроси и предполагам, че напълно ви е ясно. Само искам да попитам, тези релета или възли, какво представлява вашето, че гордо, как го виждате като дейта център, като компютър, като сървъри, как ви изглежда това нещо? Може да се е трите. Да, може да се е трите, точно така. Може да се е трите, но най-често се използва Java сървър, поради спецификата на настройка на тези сървъри. Добре. Така, казахме, че са, че... сега, как се достъпва Darknet? Нали казвате, искам да видя там да се купя нещо, или да погледна, или да се скрия, или да хакна NAP. Нали, какво трябва да направя, че да стана анонимен? Влизате в Google, там пише Tor. Нали, какво е? Това почвате да прочетете, да, американски военни, след това е поета от International Board за управление на домени на интернет през 2004-та. Има комитет, който го поддържа, от който членуват много интересни хора, между другото. Част от тях аз ги познавам. Около 3 милиона долара е бюджетен. Но сега и да гледам потребителите, около 2 милиона потребители сега, като в България има около между 34 до 60 човека онлайн. Това, което аз гледах, в момента около 700 възли, т.е. нодове, които поддържат гръбнака на Darknet, и има около 1000 изходни възли преди. Няколко събития, които по-нататък надолу ще разгледаме, бяха доста повече. Бяха около 10 000. В момента са 1000. 9 000 ги затвориха определени правителства, хора, институции. Така че, нали, както казахме, вторите слайдове, не си мислете, че ще конфиденциални вътре. Така, около 60 000 адреса в Onion, около 3,5% от използване на ресурсите. И така наречен е Torbot браузър, който при сваляне на компютъра, инсталиране, той се интегрира не само с Firefox, с Brave, с сумата и други браузъри, около 7-8, които е хубаво да използвате без Firefox и Opera и Chrome Edge. Така че, общо взето, това е картинката за Tor. Вие ползвали ли сте го скоро? Да, въпрос ли имате? Даже приемам, кой би ми е било. Няма да ви кажа. По принцип, колегата много въпрос задава. Аз ползвам... ще ви кажа аз какво ползвам. Тоест, аз ползвам платен VPN към NATO мрежата, която е така, но това ми е по работа. А иначе от къща, където си мини дейта център, ползвам 3 VPN услуги, с които съм си платил чрез биткоин. Нито OpenVPN, нито DarkVPN, това не се ползва, защото според ред причини, на които изпадаме в една друга област. Усещам ви въпроса, ако наистина искате да сте анонимни, трябва да изпълнявате между 11 и 12 неща, точки, които нали не трябва да ползвате OpenVPN, кали или нали там разни други неща, в смисъл, а трябва други неща да използвате плюс Java сървър и дъра, за да станете наистина анонимни, наистина. Нали, но не едно, не две, не три, не четири, 11. Не съм ги броил, имам ги тук на имейла, защото ги забравям.
хардверен, тор, рутер? Има, да. Не, нямате достъп. Те се строго се контролират и са отделно са чипирани. В момента в една организация, не българска, тук близко, където сега после ще опитам в Македония, защото киберкомандването на американците го няма в България поради ред причини, го има в Македония. Те имат такъв хардуер там. Един куфър метал. Това представлява. Това, което сте виждали по филмите, горе-долу е същото. Извинявайте, това как са батамините? За което говориш? Може? Въпросен купа. Так си казата ли, че е въпросен купа? Може малко по-висок. Фактическа линия за връзка ли е въпросен? Да, да, да. Има такива, но просто аз видях един в Берлин, когато бях миналата година на DevCon-а. Обаче беше himself, те си го бяха направили ми хора от Швеция. Но не ви съветвам да пипате в тази насока. Просто строго се контролира, почти както не стоките с двойна употреба, а стоките с глобален риск. Това означава ядрените оръжи. Тоест, хардуер е такъв токен или каквото е, много трябва да се внимава. Това е като съвет само. Просто. И казвам го от опита. Кой ги произвежда? Northrop Grumman, Lockheed Martin. По принцип тези нарика, когато... Когато говорим за Cybersecurity, не знам защо тук ние го разбираме някъде си, като сбор от Palantir, Checkpoint, Endpoint и не знам си. Не е това. Съвсем друго е. Съвсем други софтуери, съвсем други рутери, съвсем друго оборудване. Които се слагат, нали, говорим за малко за National. Тоест, някой работи ли с на Northrop Grumman софтуера за Cyber Defense? Не. Да го е виждал? Не. Дори няма и снимки в интернет. Както и на руските братия също. Така че, нали, малко трябва да ги уточняваме тези неща. Не е Павло, Cybersecurity, не е Трент Майкъл Кашперски или не знам, или CyberArk. Добре. Тор нетворк, както и нормално, те си има дели, има се проверка за целостта, когато се извършва само в краищата на потока на данни, има SSH 1, няма да ви казвам, вие го знаете сигурно по-добре от мен. Първите 4 байта се изпраща всяко съобщение за проверка. В момента, тъй като това е много лесно, т.е. с появата на квантов компютър, ти вече няма да има сигурност, няма да има ти пароли. Т.е. след точно няколко години цялото това, което ние познаваме, ще се промени коренно. Може би, не знам, може би 10 години, но няма да има сигурност. Всичко ще се промени, трябва да се промени. Т.е. пароли, рутери, тези алгоритми за криптиране и така нататък, няма да са релевантни, няма да работят. И в момента се мисли за 16 байта. Това е само като купа, които ще затрупнат квантови компютрите, които са по-малко от 75 кубита. В момента никой няма толкова в света. Ето как се кодират. Нарочно съм го сложил тази картинка, за да знаете по какъв начин, на който се занимава с криптотехнологии, веднага може да разберете по какъв начин да се поддържат кодите. Няма да обръщам внимание за това. Дик на това нещо. Фринет. 99-та година от Ян Кланг с политическа цел. Дисиденти, бивши шпиони и така нататък. Point-to-point. По-широка екосистема от Darknet, но също има материали от Darknet. Много се използва от началото от Джулиан Масанч. Де-факто постулатите и нещата, които са от Freenet заложени като идеи, са взети от Wikileaks. Има си веб-почта, естественото, секюрната с PGP, блокове, IRC, почта, около 10 000 активни възела. Много се ползва, знаете къде, Колумбия, Китай, Северна Корея, Русия.
Имах едно преживяване преди 8-9 месеца, бях в Шенджен. И там няма ICQ, няма Skype, няма Facebook. Има една програма, която те си гледат там, има и Alibaba и Baidu. И през Freenet си достъпвах Facebook. И въпреки това, когато се тръгвахме, бяхме правителство на делегация. Аз бях като там представител на външно министерство, ми казаха следващия път да ни използваме. На границата. Тоест на... Да, даже има и снимам там. Така че също по някакъв начин също това се следи от китайските власти. Аз много се надявах, писах там някакви коментари, снимки, пращах. Нали, и аз така възпредната на Алиса на чудесата. Но с допълнителни как го кажа, плугини, наистина може да станете анонимен, но просто трябва да знаете кои. Аз тогава ми използвах, за съжаление. Също се използва днес много в днешно време. Също е част от така наречения deep net. До някъде комуникира с Darknet в частта политически цели. Ето би, някъде го е ползвал? Някъде да се е заигравал с него? Анонимен автор. Има подозрение, че автора, който човек, който е разработил биткоина, е разработил Ето би. Много близки алгоритми за кодиране. Много близки. Като погледнете малко кода, ще видите, че човек, който анализира кодове, така нататък, са писани може би една група или така, в един кабинет или хора, които мислят много близко. По-широка система от Freenet има споделяне на файлове, блогове, има около 30 000 юзери. Общо взето в нея ITOP има специализирана информация. Предимно медицински файлове, пеймент, информация на банки, транзакции, които някъде са криптирани, някъде не. Тук в ITOP бяха открити досиетата на Панама. Тук, не в Даркнета, не в Wikileaks, тук бяха открити. И това ги бяха открити, защото не бяха криптирани. Някой си ги оставил, си мисля, че е окей, но не е окей. Така че, някой ще му пита добре, каква е разликата между всички тези, които изброихме. По принцип няма разлика. По принцип няма разлика, но има, примерно, виждате TCP и UDP протоколите. Едното е NetDB, point-to-point, което аз харесвам, другото е директория сървър, където като ви хакнат активната директория, всичко заминава. За съжаление. И не знам, защо толкова се ползва. Разделяне на възнали клиенти. Всеки може да си направи в ITOP и маршрутизирана тапка. Това означава, че може да се пипате навсякъде, където искате по конфигурация на нода и на възела и така нататък. Има анонимни гейтове, ITOP има криптиран от край до край, който също е много по-добре. Ако ме питате лично мен, кое е според мен е по-добро, веднага казвам ITOP. Да ползвате. Нали? И общо зато, чисто психологически, лошите и добрите хора гледат повече в това. Много по-малко в ITOP мрежата. Чисто психологически. Добре, нещо да кажете до тук, да коментирате. Предполагам да ви са ясни те неща и зато и се чуди как да е такова на тази лекция. Но тази презентация не точно. За други, сега тук аз ще ви питам. Предполагам, ползвали сте Telegram, ChatSecure, OTR, BitMessage, PGP, това е ясно.
Някой ползва ли, който се занимава с кали, видях, че колегата има, GNU.NET, тази мрежа. Това са много малки пат част от неща, които са останали в тъмнината, но все още се ползват от, как го кажа, маниаци. Аз имам ни приятели от Hyperion Grey, която е една от топ лайт хакинг фирмите в света, които ползват всички тези неща. Нали, за нея някой друг път. Така че ако искате някъде да се скриете, ако играете на криница, не използвайте най-близкия ъгъл да се скриете, за да ни го открият лошите момиченца. Ами използвате неща, които по-малко се проверяват от, вече от алгоритми, да. Ами, добри и лоши, разликата е... Да. Знаете как е заловен онъра на пътя на куприната, така че и какво му се случи после. Пък и не само той. Така. Общо зато основните топици, в които се използват, всички тези технологии, за които говорихме, на първо място инструмент обслуга на подземния свят, инструмент също икономическия шпионаж, инструмент обслуга на свободата. Какво е свобода, трябва някой да ми дефинира. Инструмент обслуга за запазване на поверителността. На първо място е подземния свят. Вчера сте говорили за че най-големи жертви сте не вие, не родителите ви, ами децата общо за това е. Те не знаят. Дори 10 или 15 годишен младеж, може би ще почитам Google да се защити, но това е само кавички сложено. Не искам да ви казвам какви неща съм виждал в BlackHat. И професионално дори. Така че втората точка инструмент срещу икономическия шпионаж, какво ви говори? В смисъл, примерно вие правите някакво приложение на Android. Кодирате го и праскате в IP мрежа някакъв ваш си акаунт. И след 5 дена се появява в пакистански сайт или в китайски, да кажем, Карачи, най-различение. Какво сте сгрешили, че е станало така, че са ви откраднали кода? Или, примерно, сте измислили много кисело мляко или anyway, нещо сте открили, нещо ваше. Рисунка или чертеж или каквото е да е. Точно така, това е едното. Друго? Точно така. Тоест, това, че сте го криптирали, че сте го сложили в някакви hidden акаунти, че сте сложили някакви фалшиви имейли и така нататък, контакти, завръзки, завръзкани ви, дава 100% сигурност. Така. Инструмент в услуга на свободата, сега ще го разгледаме. И инструмент в услуга за запазване на поверителността, това е така наречения голям бум на блокчейн технологиите, които при условия, че знаете вече как горе-долу са нещата в Darknet и Deepnet, тук това тази последния булет е малко под въпрос. Включително и цялата тази еуфория около блокчейн технологиите. Черни пазари. Играех си да вадя скриншотове в нощите. Както виждате, какво ли не, всичко може да си на пазарите. Преди години аз по разследване на едни турски господа успях от Darknet да си купя блок. Да, много хубав, ефтин, 450 долара на струва. Доставиха ми го вкъщи, където живее тук в София, в захарна фабрика. Как е минал през митинца? Идея си няма. Дия чел ми го доставя. Дия чел. Имам снимки. Имам снимки в Генебъл. Имам снимки на човека, който ми го достави. Имам снимки на
как си минава пакета така за господин Коев? Блок с изтрити номера, без номер на рамата. Естествено не е в мен, но е, може да го проверите, ако има музея на Гелева от някъде. Да. Включително можем да си поръчим и керамичен пистолет, който струваше, мисля, че около 3000 долара. Тоест не се хваща никъде. А за други и за други неща, ясно, може да си поръчите убиец, всичко. Може да си поръчите да ви покажат как режда главата на някой, ако ми е интересно. Платежни операции. Този въпрос малко го занимарих, но много от информацията има много информация има за платежни как да кажа, операции с биткоин валютни технологии, покупка, продажба и така нататък. Така че много внимавайте също като ползвате биткоин, къде какво купувате и какво правите, къде се съхранявате. В момента страшно много информация на такава финансова. Страшно много. Като ви кажа страшно много, може би около 1,7 метра. Горе-долу това представлява от 89-90 година до сега всичко, което е извършено по банков път е тук. Електронно. Колко е криптирано, това е вече друг въпрос. Оферти като услуги, може да си набавите и хакера, ако не сте толкова добри, виждате колко струва. Нали? Да, но това от снощи. Снощи съм ги вадил. Да, тук извинявам се за нецензурен език, но там трябва да има специфичен език и държава, за да ти отговоря по някакъв начин. Но преди бяха цените по-високи, сега са по-ниски. Нямам да става защо. Конкуренция. Конкуренция. Може би някой от вас ми го е посъпва. Да, предполагам. Не знам, но ще кажете къде е гаранцията. Както казвахме по социалистическо време, гаранция е Франция. Но пък в крайна сметка глога дойде, така че не знам как да ви отговоря. Нали? Така, между другото, аз следвам по друг, друга причина Darknet и мога да ви кажа, че колкото и да хората да са скрити, включително държавата да ги управлява, включително да са специализирано обучение по психология, военни и такива неща, въпреки това те обичат да ходят на сватби, обичат да купуват автомобили, обичат да пият до Starbucks в Москва в центъра кафе, така че хората имат human грешки. Да, трябва да си асоциален и психотип, нали, за да псайхо, нали, за да съвместиш тук, но тогава то много лесно се разбира. Нямате алгоритми, ти говори от истински човек. Така че, нали, предпоръчвам да се внимава. Това беше част и от идеята ми за тази презентация, че нали, сега мога да седна на Елена да ви покажа как съм го направил това нещо. Такъв начин мога да го плата, как да пусна сървърите и така нататък, но първо, че попадаме под ударите до някъде на някакъв закон, второ, че всеки може да го направи много с риск за себе си. Така че, общо заедно не препоръчвам на никой, а включително, който има деца, който... аз, примерно, че трябва, ако има инсталиран онлайн приложение на телефона, на iPhone или Tor на компютъра, бих е сериозно... Не бих я защитил, но сериозно ще трябва, че се разправя с нея. Пропаганда. На пропагандата няма да се спира, макар че тя взема страшно много размери. Хора, които се занимават с оптимизации и сайт и така нататък, вече много добре знаят. Аз в моите си изследвания, може би следващата ми не покажем, че ще направя презентация за Кембридж аналитика, тъй като познавах лично шефа, който вече не е между нас, Александър Микс и хора от тях, т.е. как се прави пропаганда, как се следват разни принципи. Модерно време на пропаганда. Ами аз чета една книга на
един на, такъв нацистски, съжалявам, който ги е писал 1923 година, оригиналната пропаганда. То всичко тръгва от това, но, но модерното не, не знам. Fake news. Fake news. Ами... Като част. Господине, може да сте прав, тук не споря с вас. Аз... за фейк нюс може да се сложете с, с Преслав Наков. Той има страшно добри разработки в Катарския институт. Скоро говорих с него. Преслав.наков му е имейл от Gmail. Страхотни неща правят там. Наистина, ако някой се интересува от фейк нюс, има изследване за България, което той не ми показва. Вика, нали, дай ли един BTV да таковаме? Да, вика, краси не, защото страшно много лоши неща. В смисъл страшно, там и ни криви, ни чудеси, страшно манипулативни неща има за България. И не ми, не ми показа резултатите, но ми показа за BBC, за Al Jazeera и така нататък. Така че, който се интересува от фейк нюс, един от най, може би, топ специалисти в България е той. На Наков брат, аз съм спал в една стая с него, така че, който... Но скоро имаше тематика на тази лекция, на тази тематика в ДФБГ конференция. Аз бях там. Ама на, не съм специалист по фейк нюс. Но в Darknet пропагандата се използва по друг начин. Там има комюнити. Примерно както сме ние комюнити, т.е. Може вие да сте мен, не да не ме време, че така се става връзка. Но там има нацистски групи, или не. Включително мислимисти и Куклукс Клан. Най-ги харесвам с Куклукс Клан, защото така най-епично, най-такива качулки, бели дрехи и супер. Но, но там, там се съберат хора с фолгмете, с еднакви виждания. И тази пропаганда, която измислят там, е прехвърлят в, в бялото пространство по някакви си начини, техни си. И де-факто те тук го използват като една виртуална стая, с която по някакъв начин секретират различни типове съобщения, новини, снимки и така нататък, при които се измислят слогани, истории и, и после това нещо го прехвърлят в белия свят. Не, не чак толкова като, като конспирация. Но за хора, които се занимават с фейк нюс, също има форуми, тук в Darknet, и той, те са доста, който се интересува, нека да провери. Но пак да казвам, ако да не губите време, ако така един добър съвет от мен, пишете на някакъв, мисля, че ще, така ще видите много интересни неща, ще ви покажа той и ще ви разкаже. Пропаганда. Вземете си тази книжка, струва 18 лева от 1923 година. Препоръчвам на хора и на млади, на по-късни години. Как се казва книгата? Пропаганда. Тя е основата на, на нацистския режим и също така и на, на нещата, които са в момента. Нали, добре да четете повече такива... Ай, да не се обиди. Икономически шпионаж. Страшно много информация военна има в Darknet. Примерно, има информация как да се построите F-35. А защо е там? Защото дете центрите в Юта, които обслужват Lockheed Martin, а те са два огромни, когато трябва да унищожават харддискови лентови устройства и така нататък, те ви го правят с, точно по специален начин. Част от тези отпадъци са отишли в едно вонище, а на това вонище високи, здрави така представители на ромското население са ги събрали. Нали, на камерите се виждат, нали, виждат се как тези хора понабиват мексиканците и негрите и се появяват ни по-здрави хора и събират всичко това нещо. И в момента новия изтребител на китайците е 86, като ги компания на ръждата с F-35, са едни и същи. Схващате ли за кой говоря? Така че и не сам.
изтичането на данни в ДСК, с което аз се занимавам като текст на бяхане, е точно по същия начин. Не че е хакнато по някакъв си начин база данни и така нататък, изхвърляни неща в буклука, които не са минали в специална обработка, за да се заличат тези данни, които са вътре. 1 милион глоба. Хакването в НАП по същия подобен начин. Наймат има тук, аз с 1 час, тук на това компютър, че ето ми е флашката, къде ми е някъде тук. Едно го лаптопа, свалям си всичко, свалям си оръкълските бази данни и съм нахакнал. И не само тук, ами в една друга банка, ами в още едно място, на още едно място. Това ако е хак, аз не бих трябва да се казвам Красия, сигурно да кажа, извинявам се, кой. Но как би го направил, нали, смисъл, нека да не се отделяме от темата. Би го направил по съвсем такъв начин, при който после да не може да се проследи. Какво означава това, да няма камери, да няма види господин, да, както сега той признае да ме изненада. Да не се хваля по разни форуми, да няма high definition камери зад гърба ми, да виждам как пише пароли, така нататък и така нататък. Или да се направи минимум с гърба. Да, и примерно и в хакера BG да нямам юзер. И така нататък. Нали, смисъл аз се шегувам, но това съвсем наистина, което казвам. Така че, много внимавайте, ако работите в софтуерни компания, повечето сигурно работите там, как изхвърляте дискове, флашки, листове и така нататък, да могат да ви вземат труда. Не че в България, между другото в България доста така, като хора по света, виждам, че много по-напред сте от вашите колеги в чужбина, но хора, които предимно са секретарки, които изхвърлят тези неща, изобщо ни го правят по правилния начин. И зато и неща, които сте работили като Big Data, може би в прогрес или не знам къде, може да идат някъде да се появят. Особено приложения, мобилни, да кажем нещо като Data Analytics, тулове или каквото е, или блокчейн технологии да се появят в някакви китайски сайтове или пакистански. Тоест, нарочно направя на това, тъй като аз имам в моята работа имам два такива случая преди 2 години. И то доста. Ако някой работи, има човек, който работи в софтуерна група тук, те бяха пристанали по този начин. Едно тяхно приложение в Малайзия бяха го откраднали, бяха вложили доста пари, за да го изработят. Българска компания. Но просто бяха взимали чертежите, схемите, бяха ги чертали на едни салфетки и така. Тоест, и естествено бяха отдавани. Добре, свобода. Всеки може да прокламира тук Джулиан Асанч и всяки други. Въпросът е, стигат ли до хората? По някакъв начин стигат ли до хората тези призиви, тази прокламация на независимост, на анонимност и така нататък. Тук може да се поспори. Може да направите така, че да не се вижда кой е фондър на тези, ако покриптирате до някъде с такъв ключ PGP, който съм сложил там. Но в крайна сметка, когато прокламирате големи свободи, големи брат също го гледа, то по-големи брат. Тоест, трябва да слагате още по-голям PGP ключ. Тоест, колкото по-голям е големия брат, толкова трябва да слагате и по-голям PGP ключ и там да го криптирате с над 256 бита, но над тази такова съгловната регулация, т.е. вие не можете и става едно много голямо объркване. В крайна сметка, много трябва да внимавате, ако сте в Турция, в Северна Корея, в Китай, както аз бях в Камбоджа, в Сомалия. Има държави, в които трябва да внимавате. Примерно, какви сте киниците, какво цвят чернилки, мръв, животни, не знам. Но дали това нещо се отразява и може да ви направи страшно много. А един кенийски затвор не е като български. Тоест,
нещата са много сериозни. Опитаха се британските медии да заличат животни 0 на лъвове 6, обаче не успяха. Не мога да успяха. Така че ние не сме животни. Пак в тази тема за свободите и това, кой по така, национално ниво се говори. Всъщност, много малко български, как да кажа, много малко български националисти има в Датнет. Не знам защо, повечето са на стадионите, ако почти няма. Да вземете да научите агентките да пускат тук, няма да ги хващат. Еми, ваша работа, не сте по-млади. Господине, който... Добре, нататък. Досетата банална, има филм. Даже в момента го съдат Гари Олдман, един от любимите на актьори, и не искат да пускат филма, защото показва точно как е станал. Аз знам как е станал, но те... защо искат да спрат тези документи? Какво има в тези документи некриптирани? Защо толкова се борят срещу тях? Фонсека, знаете, има и българи намесени, включително нашия главен ръководител на държавата. Просто ние тук малко прихванахме от скандала, защото сега чудно се дете, но доста в Испания, в Франция, доста и в Америка, доста такъв широк отзвук на Америка тези документи. По принцип, каква е историята? Един испански девелопър уеб, който се казва, че е много добър и в Cybersecurity, то казва на тази кантора, че по някакъв начин в Датнет може да се скрият и да се трупат, нали, такива документи, които са криптирани и така нататък, обаче му хакват портфела на биткоин на сплащанията и стигат и други хора до документите по някакъв начин, които са скрити в там, в един мод. После ги продават на Джулиан Асанж и компания и те ги пускат и става международен скандал, включително има и убити хора, изчезнали и така нататък. Гледате го филма, доста достоверно. Аз не съм гледал, гледах рецензиите за него и част от историята на актьорите, без скоро ще излезе, който се интересува от тези неща, ще предполагам, че ще му е интересно. Така че, чисто веб дизайнерска, Cyber Security глупост доведе до този скандал. Тоест, не искам да кажа нищо лошо за SEO хората и веб дизайнерите, но просто неподходящия човек ги съветвал за по $2500 на част, мисля, че му беше добро. Дисиденти, да, опитват се да се крият, най-така известни ви дисиденти с Лондон, само че ще кажете, Красима, той ползва Тайлс, не ползва Тор, така, не е точно така, да, не ползва Кали Линукс, ползва друг тип Линукс, но при комуникациите, когато прави уеб презентации, последното му беше пак през Тор. Така че ползва го. И не само той, и други. Така че се използва. Кое е интересното, че не могат да му засекат геолокацията, което е достатъчно, за да не те удари дрона. Защото в негови случай може да се случи. Все пак Хилари Клинтън искаше с дрон да го унищожи. Ако помните. Да? Беше се обадил на Обама и казвам, с дрона, с ракети. Добре, че не сте на президентия. Масово наблюдение и демокрация. Как може да има демокрация в едно общество, в което всичко се следи? Ами няма. В Китай имат едно приложение. Аз не мога да се го инсталирам на моя телефон. Много иска да ви го покажа, в нощ се мъчи. Чрез който ми дава социален рейтинг. Примерно Иван или Крас или който де, аз имам да кажем 80% социален рейтинг, а вие имате, примерно, вие имате 40%. Значи аз имам право да пия кафе в Старбъкс, имам право да ходя на текстец и ми ходят на фитнеса, например на голф или да си купа Rolex, ама вие нямате право, защото нямате социален такъв статус. Щом карате се с жена си, някой ви е писал някакви доноси, пиете много, не тренирате, примерно, комплекс или нещо такова, или не знаете до някакви китайските иероглифи,
влизате в, мъчите се да влизате в дълъг метър, можете. А когато идете в университет, отказват да ви приемат, отказват да ви кредит, не може да си купите БМВ, може да си купите някаква китайска кола и така. Всичко става вече това алгоритмите, които стоят за това приложение, хората, които стоят, китайската компания и всичко това ви определя бъдещия живот. Вие няма как да го превъзмогнете, при условие, че отивате в магазин, трябва да покажете това приложение всякъде. За съжаление, не можа да го изтрелявам да ви го покажа. Пуснаха и Facial Recognition софтуер на цялата държава. Да, към цялата държава. Интересно е какви ли... Може, вие като SEO, може да, като хора, които се занимават с повече с Web, може да сметнете какъв трафик прави тази система, къде се съхранява и по какъв начин може да се обработва. Имайте предвид, че някой с дейтабейс, занимава ли се тук с Oracle или нещо подобно? Браво. Колко новите апдейти на Oracle, колко... Какви бази там могат да поддържат като терабайти? Макс? Горе-долу. Имате ли представа? Господин, вие сте чували? Това е много разговорено, като работа върху нещо подобно. Само да кажа, че преди 6-7 години имаше един астронавен, като данни беше толкова голям, че не можеха да се направя просто сканираме в това. Точно така. Браво! Два палеца получавате. Супер! Знаете ли, знаете ли как е построен сети проекта, сети базите данни, те, за които събират от извънземното пространство? Да, но по какъв начин? Малко ти дава. Или как е построен реагирус? Ама някои детали знае ли? Реално са на някакво нива се записват. Са отправя на нивата са на интересно. Да. Данните след това има индексатори. Точно така. А знаете ли с какви масиви работят? Индексаторите. Примерно колко за секунда, колко може да индексира. Примерно някакъв дейта център, огромен с Oracle база данни или DB, или един такъв индексатор от сети програмата. И знаете ли, че най-големият дейта център, който съществува на нашата планета, е на сети. Не на Celio, не на IBM, не на Microsoft, не на Google, не на... Точно. Петабайти на секунда. Защото се взима тайно от най-низкия лева. Да, точно, прави сте. И част от призм, програмата, която разкри Snowden, по държавна такова, базата данни не копипейст, но построена спрямо сети програмата. Тоест няма нищо общо с DB2, Oracle, MySQL, каквото и да е. Съвсем различно. Нямате достъп до нея, нямате шлюз, нямате протоколи как да извлечете информация, нямате индексатори вътре. Няма Java, C-Sharp, HTML и така. Съвсем други неща. Съвсем други технологии. Съвсем. Корено различни. Така че това за децата, защото аз мога да си вървам и там в рамките на милиарди нещо човека може да му признае. Смятате какви бази данни отзад стоят и каква информация се трупа и как наиндексират примерно по 86 параграфа. Фейсбук ви индексира по 112, Цели по 156, банка ДСК по 186 параграфа ви индексира бази. Така че сами си направете родители и куп други неща. Деца, дъщери. Може ли да има демокрация в цялата тази история? Може, що? Ние с господина Сочовата може да е сега ще напишем една псумня срещу господин Борисов и нищо няма да ни се случи. Но, също, но няма да е също, ако напишем псумня срещу кимченир или бък към ръководителя на комунистическата компартия, нали така или също Путин? Защо? Защото един приятел, не знам тук имаше мисля да обяснявате, един представител на CyberArk, беше написал там едни неща, просто да пробва, дойдоха едни хора в едни черни дрехи и си изяде поя. Да, със
снимки, с... но не тук в България. Как изглежда датнет тук? Това е. Тези мъничките квадратчите, това не се вижда, да и връзките помежду им, е датнет. Това е един от най-сериозните проекти в момента, който се прави. Той егидът на секретара на Homeland Security, на техните intelligence, и се правят специализирани хора, които са като вас, горе-долу, които имат достъп до почти всички нодове и те сканират почти целия dark web. Естествено, няма да ви говоря за каква компютърна мощ има достъп. Но на фирми като Hyperion Grace, с които аз ще се партнирам, го правят. Може да прочетете за тях. Бивши хакери, които са работили за DARPA и за американското разузнаване. Прилично на вас. Сега, последно превършвам. Виждам, че е времето за... говорим си какви нива на достъп има в мрежата и кой е този Саурон или някакъв, който трябва да го допусне, нали, още за до някъде си и какво означава да допусне. Както това да си купи друга, но ти трябва къде е място и предложително, ако ти даде някаква рана да ти каже, защото иначе ще лошите чичковци ще набият. Общо заедно нивата са, и тук ще не заправявам кръговете мада, обаче се отказах, нали, в сравнение с дявола. Нали, ниво едно мрежата, с която всеки ден си работим, чат, имейл, така нататък, Facebook. Достъпна от всяка нация, естествено Facebook не е достъпен, която не блокира достъпа до интернет, защото някои от тях не могат да се справят. Примерно Китай, Египет, правят го и така нататък. Говорихме за това. Сайтове за социални медии като Facebook, Wikipedia, Instagram, Twitter. Значи, може ли да си такъв идиот да блокираш Facebook, а Twitter да ги блокираш? Не знам. Нали, на правителство ниво. Ниво 2. Слоя на повърхностната мрежа, която е блокирана от някакъв страни. Това какво означава? Това означава, че част от паяците на Google могат ли да се блокират, които обхождат сайтовете? Могат. Да. А как? IP-то, User Agent. Тези IP-тата са скрити. User Agent, точно така. Те са скрити, но ти виждаш от какво ISP идва. Точно така. Виждаш на Google ISP. Точно. А къде се прави? Това в рутери, в core рутерите на доставчиците в някоя държава, примерно в Китай. Да, да, кажете спокойно. Сега в момента вече има способ масивни технологии за виртуални мрежи, където всъщност IP-то реално е виртуален. Е виртуален адрес, точно. Това се скрива до блокиране на кол, в това на адреса и реално всичко случай на другите, нали, т.е. веб-сървъра. Да, точно. Точно. Да, абсолютно сте прави. Това, да, точно така и това ми беше, окей, работи, не работи Facebook, но Telegram работи. Работи ми интернет радиото, но не ми работи сайта на интернет радиото. Тоест като приложение ми работи, а пък сайта на радиото, дори какви хитро ще идва, не работи. Това се случваше редовно в Египет и в Китай, редовно. Тоест, точно за това. Тоест някой дни си беше свършил някъде работата, като такъв администратор на VMware, не знам какво ползват на Huawei. Резултатите от Google са заключени. Могат ли да се заключат от трета страна или само от Google? Който преди си заключили? Резултатите при сайта? Не. Примерно пишете dir.dk и да се заключи, че dir.dk ти е първо сайт, после дневник, после медиапул и така нататък. Това може, нали? Кой го прави? Кой може да го прави? DNS-а на кой командва DNS-а? Кой ги управлява? Кой има достъп от кой? Кой има код достъп от тях? Значи в един случай Google. То е ясно. В другия случай някой, който има подписан договор с Google. Има аксес до там. По някакъв начин. Тук в България срещали ли сте нещо такова? И знаете ли кой може да има достъп до там? Той е някой глас, който ни трябва.
използвам. Да, и как е командната верига, яда, че... Не знаят. Командна верига означава, че трябва някой да ви се обади, някой прокурор ли от ГДБОП, за да го, за го направите това. Тоест, да има някакъв прецедент. Единият се обажда на другия, другия се обажда на третия, третия ви дава ни ключове, ползват се те ключове за време или за това според някаква международна спогодба и след това пак се отключват. Примерно, обаче, според тази спогодба, защото съм взял спореди с ентитетното, което... Примерно, да. Проблема е, че към аз съм тен, който е на ентител и къде го пуснат писмо, а в законовия срок е един месец, в който ентител трябва. Точно така, един месец. И за този закон, един месец, ако аз клиентът правя се на ентител, на отплатила него смисъл, става да бъдя една лица, аз имам информиран за това нещо и съответно информацията се покрива това, което се покрива. Точно така. Абсолютно е гадно. Точно така, абсолютно. Виждате как почвате да мислите дарк. Браво. не ми беше това целта. Колегата, която показа това е точно така, вие го чухте. После може да съдите. Съдете, баба ми каза, ще пива анкишията, нали, или арменския поп, нали. Мрежата обхожда, т.е. обхожда се старо съдържание. Когато аз не разбирам много това дизайн, но какво означава старо съдържание за вас? От гледна точка. Дали вие ми казвате, че повечето са SEO хора тук? Какво е старо съдържание? В смисъл стар сайт или старо примерно от 1996 година някакъв сайт български, примерно? Не, това е вално. Моля? Не, това е вално. Кой е казал, че е актуално? В смисъл по закон или някой месия? Кой казва, че от 96-та година българските класици не са актуални? Примерно казва. Кой го казва така? Не, това е много технически тези. Да, съгласен съм. Да. Също така, примерно, атласа на човешкото тяло. Никой не може, няма такъв орган, който да каже, нали, старо или ново съдържанието. Тоест, нали, това се е чисто ваше или на пазарна. Пазарен принцип. Пиратски медии, порнография, тук няма да... За мум да може ли лесно да се спре според вас? Да. Точно така. Но стоп я спира. Не. Да, спират има тя тръгва. А що тръгва е ясно. Сърваме и тук. Аха, точно така. Нали. Има ли по някакъв начин, тъй като част от тези сърваме са в Darknet да се стигнат от тях? Има. Не, но няма да ви знам технологии. Добре. Ниво 3. Нека да ги приключим още два слайда. Изисква се прокси, Web3 проксита, VPN, VPN-и, Java сървъри, IRC-та, какво ли не. Съдържа повече от архивирани веб страници от 90-те години. Аз много ги харесвам, защото има университетски данни там. Нали, изследвания, бизнес изследвания и така нататък. Много от хората си пазят скриптовете, софтуер, информация за вируси, всичко духа се там. Също така има незаконно лицензионно съдържание, но предимно софт, форму и така нататък. Смисъл неща, които сме ги гледали всички в общо взето. Тоест не е нещо от тези фрапиращите неща. Най-вероятно, ако се занимавате с Darknet, имате достъп до тук. До тук и то трябва да ви кажа какъв начин да стигнете по разни форми. Сега тук ниво 4 и нататък са вече тайна и са точно в такива или са криптирани по специфичен начин, не с PGP по някакви други протоколи, които вие алгоритми, които вие познавате, а по разработки, които ги няма в мрежата все още и ги няма. Има различни изследвания, черния пазар е там в Darknet, трафик вече на хора, оръжие на птици, редки животни, също така поръчка на поръчка на убийство и вече нецензурно съдържание, вече по-хард неща. Тук достъпа е само с препоръки, с ключове, които трябва да се дадат и трябва да имате някакъв изпит, как да го кажа,
подобен на играта SimKit, така нещо да сте направили копи, за да ви допуснете до тук. Не знам. Различни такива тест. Добре. Как се виждат нещата в бъдеще, което най-много ще ви заинтересува тук? Имаме две неща. Изкуственият интелект и квантовите компютри, които вече чукат на вратата. Ще има, така много обичам малки от топичните филми, нали, мандейната играеш в един такъв, долу падат си всичко и богатите там горе някъде до луната. Тя нещо не гледа така долу, ми гледам догоре. Сигурно ясно тук. Ще има една гигантска защитна стена, тя в момента се изгражда по линия на китайската народна Китай, Корея и Русия. А също така и Русия, която вече прави тесто да се изключва от интернет. Това нещо в момента се мисли и се разработва от... Аз така съм го писал, да не знам дали ще е така, но с отделните държави ще създадат отделни даркнети, отделни интернети, с отделни прокори и така нататък. И това нещо в момента се прави от няколко държави. Сега Корея, Русия, Китай, за Америка не знам. Така нареченото фолкнер пространство, където е бъкнал с архетипове и с социопати и всякакви такива хора, които е пълно с вируси, скриптове, кибероружия, нали, наречено е примал, че може той е това от един там фантастичен, една фантастична творба. Не знам защо ги взимат, не е една от любимите ми, но всичко лошо, което в момента се прави и се твори, се съхранява там и е много, не е стало. И е само за лоши цели, т.е. да навреди по някакъв начин. Казва се, че това пространство, тази мъдлива дейтабейс консистенция се компонира от един канадски компютър. Обаче все още, тъй като той е много добре охраняван, няма кой да го изключи, за да се провери дали е вярно или не. Защото само така може да се провери. Но се вижда, че скоростта, с която се обработват масивите от данни тук и с които се сканират нещата, файлците, не са постижими за нормалните сървъри, нормалните дейта центрове. Така че най-вероятно работи квантов компютър с кюбити над 30, може би. Ако спре по някакъв начин, ще се разбере. Ние нямаме достъп и като държава тук. Това са глупости. Най-важна е тази картинка. Тук е. Общо взето... Да. Що съм ги писал, не знам, изложи се. Но ползвайте, има други браузъри. Особено избягвайте Chrome, и Firefox, има Brave, всякакви други, Opera с гранден клиент. Сега... някой ще каже, може да се направи хардуер, такъв хардуерен рутер, който, примерно с Linux някакъв, при който да остана на ние, т.е. да се дигна нещо си там, да си го напиша, не, не става. Няма как. Ако използвате примерно OpenVPN, JavaServer и така нататък, и направите нещо наистина лошо, може да се спасите от дрона, но в течение на времето няма да спасите пък от черните чупки, които ще изпратят след вас. Тоест, това, което правите, ескалира и жестокостта, с която ще се сблъскате после. Тоест, ако разработвате някакви ядрени оръжия или нещо там, не знам, примерно нещо лошо, отговор ще е също не добър. Въпрос на време. Истински, как да кажа, анонимен няма как да останете в този свят вече. Дори да идите на село, дори да идите на Ивайловградски язовир, да стоите в гората, няма как. Дори тази картинка не е много релевантна.
Но може да заблудите. Сега новите неща са да правите скачащ агент, скачаща жаба се нарича, при която нод на нод, т.е. се регистрирате си около примерно 100 000 имейла, примерно някъде ги регистрирате 100 000 в Mail.ru или примерно 50 000 в Mail.ru, 50 000 в Proton. И оттам с съответния скачаш софтуер може да заблудите и да накарате търсачите, които търсят, да ги затрудните. Т.е. търсачите, които вас търсят, ако сте направили нещо, да затрудните нодовете и така нататък. Но в крайна сметка пак ще стигне до вас. Така че много е трудно, т.е. може да станете анонимно, но трябва да влезете или на трето ниво, или на четвърто ниво, там където бяхте горе. Хората, които ви препоръчват, аз, истинските хора, които ви препоръчват, да не разбират дали сте ползвали изкуствен интелект и чат-ботове, за да се замаскирате своята личност като човек, а да сте примерно някакъв чат-бот, който има някакви нагласени въпроси на това, което те отговори на това, което те задават като въпроси. И чак тогава можете да се замаскирате. Но това са неща, които са далечни от технологиите и са много по-близки до шпионския занаят. Т.е. чисто хюман неща. Нищо общо няма с технологиите. Може, но нищо общо няма с технологиите. Нищо общо. Нищо. Така. Това е. Надявам се да ви беше интересно. Следващия път, ако направим 2020, ще поговоря с... Пусна как аз съм се скрил личността в Darknet и мога да ви кажа, че ако някой ме намери там, 10 000 долара не мога, 5 000 долара мога да ви дам на екран. Да видим дали ще му откриете. Да, може да го пуснем като такава. Да, не, съвсем награда. Съвсем награда, да. Ако някой го открие, там не ми пише красно, това си ти. Окей. Наистина, искам по някакъв начин, как да ви кажа, да ли бъде deep техника, аз съм си подготвил техническа такова така на лаптопа, но просто по време на пътя писах на това, за да малко може малко до година топика да е big data, може би изкуствен интелект, някакъв тип неща в данния, които са хиляди, милиони пъти по-големи от това, което ние виждаме. Някакси по нещата, които отиват нататък, а ние ги виждаме тук, защото DevCon на миналата година, който е ходил в Берлин или в Штатите, всичко говори за изкуствен интелект, за Big Data и за Darknet масиви, съвсем други технологии за връзка в база данни, протоколи и така нататък. Нали? Python, HTML, HTTPS и такива неща са постарели за хората, които гледат напред. Тъй като ние сме много интелигентни хора, т.е. вие, е хубаво да се движим с колегите в чужбина. Има, проверете рекординг в YouTube, тази фирма, които записват бъдещето и прогнозират кибератаки. Вижте Хитерион Грей какво правят. Вижте Белинкат как разследват руските агенти, как си правят, какво си искат навсякъде. Тоест, не само deep техника неща, вижте малко open-minded. Защото те вече нещата почват да се вързват. Прочетете тази книга Пропаганда от 1923 година, ще ви е интересно. Много благодаря.